Алекс, приятели, ще видим сме с Алекс. Поканяха ни, ето тук в някакъв си много стара къща. И ето това мазето там е обладано. Казаха, че не се чуват странни звукове, нещо. Днеска с Алекс ще го проверим. Хайде, тръгвам. Добре, хора, както виждам, както в видеото ви показах, вратата беше отворена. Окей, влизаме, няма проблеми. What? Човек. Хора, вижте. Хора, вижте. Вижте костата. Хора, гледайте коста. Майко. Хора, това със сигурност никъде го няма. Хора, буквално има кръв на ножицата. Добре, дай да влизаме вътре. Вижда, Алекс. Не. Вижте как изглежда. Гледайте как изглежда. Гледайте за какво става въпрос. Добре, Алекс. Първи си ти, ще тръгваш малко напред и аз за теб. Добре, хора, тръгваме. Айде, тръгвай, аз съм за тебе. Добре, хора, ето сега тръгваме в момента. И тук стоим, тръгваме. И тук нещо, надавам се да не се чува, нали. Хора, паднах. Гледайте. Паднаха, без нищо съм направил, тъй нещо съм пипнал. Добре. Ай малко да се разходим. И ето тук да ги разгледаме нещо. Добре, Алекс, ти търси на там, аз съм тук. Хайде. Хора, това е май за прасета. Да, прасета. Ти тръгва на там и аз ще тръгвам на там. Окей, айде тръгвай, айде чо. Добре, хора. Ето сега тук сме в някаква стена. И тук нещо, не знам, може да чуем. Хора! Гледайте! Хора, гледайте какво става. Хора, това е мухъл ли? Какво е? Не знам, ама това е много страшно, човек. Хора, буквално, човек, аз заеквам, хора, буквално се чу нещо така. Ето и се чу. Ето и аз веднага тръгнах, човек. И той Алекс буквално първи тръгна. И буквално този крадящ нож, който ето сега пак ще ви го покажа, буквално много ме стресира. Хора, вижте. Добре, че Алекс го показа. Гледайте какво става въпрос. Гледайте. Така цялото нещо, закритото е така. Не знам какво се е случвало в камерата ми. Какво става? Ето. Не знам какво се е случвало, но обаче ние тази къща няма да посетим. За жалост, хора, много съжалявам, че не можахме да открием работи и други неща. Просто ножът показва, че е обладана къща. Буквално ножът в кръв има. Буквално това в YouTube, не знам дали ако може. Хора, вижте, знакове, кръв. Това бялото, не знам какво е, сигурно някак се боя, обаче това червеното, вижте го, това е кръв. Хора, това е обладана къща, ние не може да стоим, да преспим нещо тук. Чакайте, Алекс, дято е мистериозен. Тук брат Алекс намери кафенарния, то за нищо не става. Кое? Не бе, ти нищо не е, бе, шматка. Добре, чакай, шматка му казах, защото се шматка. Да, тук малко е разбито, вижте едно пръсе така. Ама, хора, много съжалявам, че не можахме да влезем в тази къща, да останем много и нещо. Не? Много съжалявам, хора, че не можахме да влезем. Обаче, много ме страхува ножа. Просто не мога да влезна. От ножа, гледайте. От ножа да влезна вътре. Никакъв шанс. Ама никакъв шанс. Ето го мазето и ето го ножа. Така.
още един път се личи, че някой се е разбил вратата. И той чупен прозорецът. Буквално само някой се иска да се измъкне нещо. Тук е много кално нещо. Хора, чисто ное маратонки и ги отцапах. Да, и неговите са, чисто ное. Хора, много съжалявам, че не можахме да влезем. Пак, ви казвам. Какво е? Тук е като чукаш. Да, бе, нещо чуе така, вижте така. Ето пак да чу. Пак! Ето пак. Хора, този нож. Добре, че Алекс го видя. Добре. Благодаря, че гледахте видеото, хора. Пак съжалявам, че не можахме да влезем. Хора, аз забравих. Хора. Това нещо. Не знам какво е. Гледайте. Хора, имаме още една маза, трябва да проверим. Имаме още една маза. Хора, тази маза беше повече овладена. Тя е някъде около 150, 1500 години е стояла вътре. Пак там 100 години е там. Ето там. Пак там е тази там. Ето тази. Не тази. Сега ще ви кажа. Ето. Ето на тази. Ето. 1599 години. Никой не е влизал вътре. И Алекс, влизайте там. Ето, влизаме. Хора. Буквално сме вътре. Има някаква си брадва тук с някакви дърва. Ето вижте. Има разни машини. Това е много опасно начин. Кое е, Алекс? Добре, той не е, нали? Той не е. Чухте ли? Чухте ли го това нещо? Направо не знам. Това не е добре. Дай. Добре, хора. Така. Благодаря, че гледахте видеото. За жалост, не можахме да влезем. Добре, сега влезнахме. Ама... Не, до това нищо не е виждал. Добре, съжалявам, че не можахме да влезем в къщи, че не можахме да... ние влезнахме. А че не можахме да останем. Просто вижте. И тази вода... все едно кървало нещо, хора. Благодаря, че гледахте видеото. Това беше от мен. Чао!